Славия, Радослав Василев, ето го и първият съдийски сигнал на първия двубой от Ню 7 футболно първенство. Първи с топката ще играят домакините от Славия. Спечели единоборството Радослав Димитров, след което новото попълнение на Ботев Веселин Минев успя да изчисти. И доста нови футболисти, 8 бяха в състава на Славия, които дойдоха през зимната пауза. 7 пък са новите попълнения в състава на Ботев. Общо взето решиха да подменят половината си състав и Велислав Вуцов и наставникът на Ботев Пловдив Станимир Стоилов. Ето, че канарчетата имат възможност за първа атака. Вляво бързия бразилец Вандер Виера. Прави впечатление, че Тодор Неделев е взел позицията в дясно. През първия полусезон младата надежда на пловдивския футбол действаше вляво, но предвид на това, че и Вандер и Неделев играят приоритетно с ляв крак, предпочетене в тази зона малко по-опитният Виера. Мариан Огнянов срещу своя бивш отборник в младежките формации на Левски Виктор Генев. В крайна сметка аут в полза на Славия. Като заговорихме за нови попълнения, крайно любопитен ще бъде сблъсъка в средата на терена между Борис Галчев, защитаващ цветовете на Ботев, и Тодор Янчев. Сблъсък, за който стана дума още в студиото ни преди срещата. Така че интересно е да видим как са се подготвили двата отбора за началото на пролетния полусезон. Естествено, знаете добре, че резултатите в контролите не са най-важни. Важно е да се обиграе състава, така че да е готов за тези битки. Футболистите на Славия разиграват в собствената си половина. Даниел Златков. Включва се Радослав Димитров отясно. Виктор Генев ще играе като ляв бек, макар това да не е на неговата позиция. Той е централен бранител. При така стеклите се обстоятелства обаче ще играе в ляво на защитата. Велислав Вуцов го ползва точно в тази зона. Ето го Станимир Стоилов. Сериозен тест, много трудна програма за Ботев Пловдив в началото на този сезон. И първата задача е преодоляване на Славия, отбор, който последователно победи Ботев Пловдив. Определено и с по-голямо самочувствие след тези две победи ще действат футболистите на Велислав Вуцов. Основната цел на Славия през този сезон е добро представяне и спечелване на Купата на България. Добре знаете, 100 годишнина празнува най-стария столичен клуб през тази 2013 година, така че една купа би отивала на този популярен български отбор. Ботев обаче е концентриран изцяло в първенството. Изоставането не е кой знае колко голямо. Пред четвъртия ЦСК, пред третия Литекс само една точка изостават пловдивчани. Борба в дясно между Вандер Виера и Радослав Димитров. Успяха канарчетата да овладеят. Мариан Огнянов. Първият полусезон беше използван в ролята на дефанзивен полузащитник. Видя се, че не е там силата на Огнянов. Определено и в най-силния си период в Левски се чувстваше най-добре зад нападателите. Нарушение отсъжда Ахмет Ахмет. Не е съгласен Вандер с решението на арбитъра, но повторението показва, че фаул имаше. Антонио Ливраменто беше потърпевшия футболист. Той дойде от Берое, Стара Загора. На него ще се разчита да помага на Радослав Василев, централния нападател в схемата на Вили Вуцов. Тодор Янчев и Филип Филипов ще си партнират в центъра на терена. Живко Желев ще поднови играта, опитният капитан на белите. Дълго подаване напред, където се е включил за пореден път Радослав Димитров. Рейдовете не са му чужди, участва активно в офанзивната част на играта. Радослав Димитров непрекъснато се включва в атаките на своя тим. Близък план на Галин Иванов, чието наем в Литекс изтече и той се завърне на стадиона в Овча купел. Антонио Ливраменто ще изпълнява ъгловия удар вляво от вратата на Адам Стаховяк. Новия поляк в отбора на Ботев. Хубаво прострелно центриране. Това беше добра възможност за домакините. Кратко разбъркване в наказателното поле в петата минута. Страхотен шанс за тима на Станимир Стоилов.
по-скоро за този на Велислав Вуцов. Адам Стаховяк обаче реагира добре. Успя да се намеси, след това с общи усилия защитниците се справиха. Гледаме повторение на ситуацията. Петър Димитров беше най-близко до тази топка. Можеше да довкара, след като футболист на Славия игра с глава. Много центрирана, отново е блокиран там играч на Славия. Но ето първата добра ситуация в този двубой стана факт след този ъглов удар. Всъщност Галин Иванов беше футболистът, който дебнеше и много малко не му стигна да засече. След като Виктор Генев успя да се пребори с Бобан Гранчаров във въздуха. Първа добра възможност за Славия в 6-та минута на този двубой. Малко по-активни са белите от началото на матча. Очи се една припряност, едно притеснение в действията на гостуващия отбор към този момент. Нарушение срещу Вандер. Битка между Вандер и Радослав Димитров. Приоритетно в тази лява зона по нападението на Ботев се развиват. И естествено, респективно в защитата на Славия се развиват действията до този момент. Гранчаров. Борис Галчев. Отново Бобан Гранчаров. Много плътно са покрити футболистите на Ботев. В тази сгъстена обстановка много лесно загуби Вандер Виера. Бурно беше атакуван от Йордан Христов, футболист на Славия. Всъщност Веселин Минев бе това. Накуцва нещо. Продължава обаче играта. Борис Галчев. Ето за това влизане в краката на Галин Иванов. Учи травмата Веско Минев. Отново Вандер. Отсечене от Живко Желев и нарушение. Ахмет е категоричен. Прави впечатление, че именно към Вандер се отправят повечето топки. Доста грубо беше влизането на безкомпромисния Живко Желев. Може би тук ще стане свидетели и на първата добра възможност в полза на Ботев. Не беше в зоната си Радослав Димитров. Наложи му се на Живко Желев да го покрива. Тъч за пловдивчани. Да видим как ще се развие атаката. Падане в наказателното поле. Претенции за дуспа към Ахмет. Чакаме повторението. Иван Цветков остава да лежи на тревата. Ахмет притичва до него. Да видим какво се случи. Не може да става и дума за засада. Мисля, че не може да бъде отсъдена такава дуспа, поне от първото повторение. Иван Цветков остана все пак на тревата. Ще се изправи капитана на Ботев Пловдив. Даниел Златков следи камерата. Точно той трябва да се справи с опазването на централния нападател на Ботев. А Стефано Кунчев подканва своите съотборници да се изтеглят малко по-напред. Прави впечатление, че двата отбора започват с сходни схеми на игра. Гледаме още веднъж подаването към Иван Цветков от друга гледна точка. Близо до ситуацията беше Ахмет и мисля, че неговото решение е напълно правилно. Отново Славия атакува. Има възможност за удар от дистанция. Ето го шута и добра намеса на вратаря на Ботев. Атаката на Славия обаче не е приключила и това е 1-0. Още в началото на срещата Галин Иванов дава предимство за отбора на Велислав Вуцов под бурните аплодисменти на белите фенове. Никой не тръгна на отбитата топка след намесата на Адам Стаховяк. Галин Иванов се оказа най-съобразителен, притича и довкара топката в неговата мрежа. Славия Ботев 1-0. Ето, че по-активната игра на Славия от началото на двубоя даде резултат и след като пропуснаха първия си добър шанс, сега белите не сгрешиха. Може да има претенции Станимир Стоилов към отбраната. Направи всичко по силите си Стаховяк, след което непростимо за бранители да дадат на своите противници първи да стигнат до подобна топка. Абсолютно заслужено Славия повежда в резултата с гол на Галин Иванов. Това попадение по всяка вероятност ще отвори още повече двубоя. Това искаме да наблюдаваме. Открит футбол с много положения. Това объркване, за което говорихме, доведе и до попадението в полза на Славия. Отново белите опитват в дясно да атакуват. Радослав Василев се бори с Гранчаров. Застана на пътя му македонският бранител и това е аут в полза на Ботев. Как ще реагират на това попадение футболистите на Станимир Стоилов? По това, което виждаме, не се чувства много добре Веселин Минев. Явно при влизането преди минути е получил сериозна травма и нищо чудно
Да видим и принудителна смяна в състава на Ботев Пловдив. Много важен футболист е Веселин Минев. С неговото привличане се целеше заздравяване на отбраната на Ботев Пловдив. Но поне на този етап проблемите са в средата на защитата. Отново Галин Иванов, възможност за втори гол, изстрел. Топката преминава над вратата. Много объркани изглеждат гостите от Пловдив. Добре отигра положението Галин Иванов до последния завършващи удар. Вижте колко хубаво сви топката на удобния си ляв крак, но удара му мина над напречната града на Адам Стаховяк. Си Радослав Димитров и той центрира. Адам Стаховяк успява да овладее. Бързо изпраща топката напред. Много се динамизира матча. Стартира в ляво Вандер Виера. Мариан Огнянов го намира. Има възможност да играе един на един. Солидна техника притежава бразилеца. Отлична намеса обаче на Виктор Генев. Много опитен вече Виктор Генев. Изкара период и в руското първенство юношите на Левски. Общо взето възприят тактика на привличане на опитни футболисти Велислав Вуцов. Ясно е, че резултати се постигат само с опитни играчи, които са играли на една и две такива битки, като двубой, който наблюдаваме срещу Ботев. Ново нарушение. Повторение на ситуацията. Антонио Ливраменто падна след единоборството. Прави впечатление, че футболистите на Велислав Вуцов се стремят да изнасят топката с подавания през Тодор Янчев или Филип Филипов. А оттам тя се подава на двете крила към Галин Иванов или Петър Димитров. Не могат да се ориентират към този начин на игра играчите на Ботев Пловдив. Сега дълга топка за Петър Димитров. Още веднъж ситуацията, при която Веселин Минев е получил разтежение. Нямаше контакт с футболист на Славия. Ето тук вече той нямаше как да продължи участието си в матча. Даде знак на Станимир Стоилов, че иска смяна и така до края вместо него ще наблюдаваме Артуро Яма. Вижте колко бързо се прегрупират футболистите на Славия. Веднага отнеха топката още в центъра на игралното поле. Продължава атаката на белите. Опит за подаване зад гърба на защитата, не точно и няма проблеми за Адам Стаховяк. Петър Димитров е изключително опасен футболист. Много бърз, особено при играта един на един, когато е с лице срещу защитника. Борис Галчев в типичния си стил извършва нарушение срещу Радослав Димитров. Не се свени Борис Галчев да влиза по подобен начин в единоборствата. Не беше чак толкова грубо нарушението му и правилно Ахмет не го санкционира с картон. Изненадващо смятания за перла в селекцията на Ботев Луис Педро оставен на резервната скамейка. Спомена преди този двубой Станимир Стоилов, че ако терена не бъде в най-доброто си състояние, то ще запази до някаква степен Луис Педро и ще го пусне в игра през втората част. Ето, че спази обещанието си. Предвид и на негативния развой на резултата към този момент, нищо чудно да се появи по-рано в игра Луис Педро. Вижте къде се е принудил да се върне Иван Цветков, за да изнася топката. Ще не стигат подавания до него. Между другото, Иван Цветков кара хет-трик срещу Славия в началото на сезона при победата с 3-0 в първия кръг на първенството. Именно той в дясно по нападението. Много добре разиграха с свой съотборник. Спокойно изнасят белите. Чак сега с силен шут топката е пратена в предни позиции. Там продължава борбата на Радослав Василев с бранителите на Ботев. Циварц Прокил е това. Василев отново застана много мъдро. Успя да овладее. А подаване обаче не мине и дава възможност на бързия Вандер Виера да направи нападение за Ботев. Решителна намеса на бранител в бяло с номер 18. Това беше Филип Филипов. А още веднъж попадението от Тодор Янчев с силен шут, след което Галин Иванов бе най-съобразителен в наказателното поле за радост на Велислав Вуцов. Сега обаче ъгов удар в полза на Ботев. Лека по лека след попадението, което получиха, канарчетата изнесоха играта и сега имат добра възможност. Иварс Прокил също се е включил. Ето го и центрирането. Галин Иванов застана на пътя на Вандер. Продължава нападението на Ботев. Спрокил.
Отново получава Спрокил. Ето го и центрирането. Не се получи. Бивши футболист на ЦСК. Изигра само 45 минути в една контрола с червения екип и много бързо беше изгонен от ръководството на червените. В Ботев обаче прецениха, че той може да свърши добра работа. Именно центъра на защитата беше хилесовата пета на пловдивчани през първия полусезон. Изглежда, че Сивърт Спрокил е свалил и килограми, доста по-тромав, по-бавен изглеждаше в ЦСК. Той си партнира с Бобан Гранчаров, а това остави на резервната скамейка Асен Караславов. Това партньорство между Бобан Гранчаров и Сивърт Спрокил. Добре се справя до момента Радослав Димитров с Вандер. Почти няма атаки за Ботев отляво на атаката. Едно единствено включване на Артуро Яма. Последва центриране, нищо сериозно за Стефано Кунчев. Спрокил тясно от себе си. Тук за гостите. След намесата на Даниел Златков. И Живко Желев и Златков много добре подсигуряват крайните защитници. Много плътно, много близо играят един до друг четиримата бранители в бяло. Атаката на Ботев Пловдив обаче изглежда опасна сега, да видим. Ниско подаване по тревата и това е гол 1-1. Ботев Пловдив изравнява резултата в 19-та минута. Прекалено кратка беше радостта за състава на Славия. Ето как в 19-та минута Славия Ботев 1-1. Вандер попада в прегръдките на своите съотборници. Той се оказа на точната позиция, беше се пласирал отлично, не се ориентираха както трябва бранителите в бяло и Ботев изравнява. Заслужава този гол. Вандер Виера беше най-активният от началото на матча с екипа на Ботев, но като цяло цялата атака бе много добра. Това извеждащо подаване на Тодор Неделев бе от класа, след което отиграването прострелно в наказателното поле също си струваше. Виждаме колко добре беше намерен Вандер Виера и беше задължен просто да отбележи. Но това, за което говорихме, че след гола на Славия Ботев изнесе играта, се отплаща до този момент за канарчетата. Хубав двубой, 20 минути на стадион Славия. Първи матч от Нюс 7 футболно първенство. Славия Ботев 1-1 след попаденията на Галин Иванов и Вандер Виера. И продължават двата отбора с атаките. Радослав Димитров, опит за центриране. Справиха се гостите и сега на свой ред имат възможност 3 на 3 да организират атака. Живко Желев обаче съобразително предугади идеята на Иван Цветков да свали с гърди към Мариан Огнянов. Оживиха се и феновете от Пловдив след гола на Вандер Виера. Живко Желев. Дълго подаване към Радослав Димитров, което стига до Димитров. Ето го и центрирането увисна вратаря на гостите Адам Стаховяк и беше принуден Марлон Перейра да чисти. Той също със заслуга за гола. Асистенция. Красно подаване към Вандер Виера. Общо взето цялата атака на Ботев беше отгласена. И тази ситуация отигра правилно Марлон Перейра. Усети присъствието на футболист на Славия на гърба си. Веднага изчисти топката във ъглов удар, за да може неговите съиграчи да се прегрупират и да покрият хората си при това статично положение. За топката Ливраменто. Фалцово центриране на първата града. Справя се защитата на Ботев и предпоставки за контратака на жълточерните. Гостите разполагат с бързи футболисти. Не могат да се приберат на време защитниците на Славия. Нямаше как тази топка да бъде достигната, а и дори да беше, играча на Ботев щеше да бъде в положение на засада. Още веднъж ситуацията. Тук май Ахмет Ахмет показа жълт картон. Точно така, жълт картон за Петър Димитров. Изчака ситуацията много правилно Ахмет Ахмет. Протести от страна на футболистите на Ботев, но не успя да се развие по най-добрия начин нападението, след което даде абсолютно заслужен жълт картон на Димитров, който нямаше какво и да направи, освен да спре нападението на Ботев. Много бързо се разгърна цялата атака, след като не беше добре изпълнен неговия удар. И от тактическа гледна точка крилото на Славия беше право в действията си. Ядосва се Станимир Стоилов. Той добре осъзнава, че това беше добра възможност за неговия отбор да стигне до второ попадение във вратата на Стефано Кунчев. Потвърждение на жълтия картон на Петър Димитров. Феновете на Ботев
бъдат доволни привържениците на канарчетата, след като техните любимци бързо изравниха. Ахмед подновява играта, дава знак фаула да бъде изпълнен. Марлон Перейра силно напред. И нова ситуация пред вратата на Стефано Кунчев, който демонстрира блестящ рефлекс. След това с право се кара на своите колеги в защита. Камерата ни показва Марлон Перейра. Стефано Кунчев спаси сигурен гол. Уникално спасяване, наистина. Страхотен рефлекс на Стефано Кунчев след изстрела на Марлон Перейра. Пребори се Иван Цветков за тази наглед безнадежна топка около факчето за изпълнение на ъглов удар, след което чудесно върна към Перейра и тук Ботев спокойно можеше да води вече с 2-1. Виждаме, че всъщност удара беше на Тодор Неделев. Няма кой знае какво значение. Ботев Пловдив ще изпълнява ъглов удар. Триково, след което изстрел от въздуха. Там разбъркване, не се ориентираха футболистите на Славия. Близо Филип Филипов, така че би правилно реши в случая съдия да не отсъжда Дуспа. Често ставаме свидетели на подобни ситуации. В повечето съдиите са категорични, че Дуспа не трябва да бъде отсъден на нов ъглов удар. Ботев определено атакува. 25-та минута, обичайната битка за позиция в наказателното поле. Ахмед успокоява страстите. Ето го центрирането по висока топка, изчистена силно в трибуните. Тъч за Ботев. Бързо изпълнение на страничното хвърляне. Отново не действат както трябва защитниците в бяло. Имаше удар в ръката, струва ми се. Дуспа обаче няма. А ние чакаме с интерес повторението. Преди това обаче контра за Славия. 4 защитници срещу 3 футболисти в бяло. Удар от дистанция в аут. Ето сега може би удобен момент да видим повторението. Станимир Стоилов надъхва своя отбор. Ето я ситуацията. Да, тук имаше игра с ръка. Друг е въпросът, че футболиста на Славия нямаше как да реагира от толкова близка дистанция. Но определено игра с ръка има. Да, няма спор, че топката срещна ръката на Филип Филипов. Въпросът е, че отново трактовката е, че няма умисъл в действията на Филип Филипов. Така решава да действа Ахмед в тази ситуация. Протестите спряха, а Ботев отново атакува Иван Цветков, който се разигра в последните минути към Борис Галчев. Той пробва изстрел от дистанция, много оптимистично от негова страна. Продължават обаче гостите да се чувстват много комфортно, след като успяха да изравнят резултата. Марлон Перейра. Пасът беше за Тодор Неделев. Топката е изчистена в предни позиции, където отново Радослав Василев стига първи до нея, но Борис Галчев успя да отнеме това, което е силата на Галчев. Какво подаване само към Цветков, който буквално метър, на когото буквално метър не достигна, за да вкара тази топка в вратата, да достигне до нея. Силни минути за Ботев. Висна Живко Желев в тази ситуация. Относно положението, при което футболистите на Ботев искат Дуспа, много и различни са тълкованията при играта с ръка в наказателното поле, но наистина футболистът на Славия нямаше как толкова бързо да реагира и да отмести ръката си, която беше в естествено положение. Сега обаче шанса за домакините в вратарското поле, се развива ситуацията. Излиза Адам Стаховяк, за да улови. Тодор Янчев се озова на добра позиция. Хубав пробив на Галин Иванов отдясно. Още по-добро центриране. Там обаче с дружни усилия жълто-черните се справиха. Добро беше отиграването на Галин Иванов. Веднага центриране към свой съотборник. Всеки един централен нападател би отиграл от движение тази топка. Янчев реши, че трябва да я спре. Загуби ценно време, след което шпагата на футболиста Ботев беше достатъчен за това да не се стигне до гол. Продължават много открито да играят и Ботев, и Славия. Редуват атаките с силен шут. Стаховяк изпраща напред, където няма никакви проблеми за Даниел Златков. Гранчаров.
Мариан Огнянов. Овладяха жълточерните. Пасът е за Иван Цветков. Но твърде леко започнаха да губят притежанието на топката домакините. Централните защитници все по-често прибягват до тези дълги подавания към Радослав Василев, който пък успява да се пребори в повечето случаи с Бобан Гранчаров. В случая обаче македонеца успя да изпревари своя съперник. Отново много добре Радослав Василев овладя. Артур Енрике опитва да помогне на Гранчаров. Хубаво извеждащо подаване за Петър Димитров в положение на засада е нападателя на Славия. Разчитат много на Галин Иванов, на Петър Димитров, двамата бързи футболисти. Играчите на Славия много често тези дълги подавания носят нужната доза опасност за вратата на Ботев. Иван Цветков опита да играе с глава. Топката стига до вратаря Стефано Кунчев. Запомнихме с една чудесна намеса след изстрел на Тодор Неделев. Радослав Димитров пресиран от Вандер Виера. Принуди го бразилеца да сбърка. Тъчът ще е в полза на Ботев. Артур Енрике изпълнява. Вандер не можа да центрира. Добре затворен от Радослав Димитров. Стефано Кунчев ще изпълнява удар от вратата. В една ситуация Радослав Димитров изпусна Вандер и резултата беше на лице. Попадение за бразилеца. Стефано Кунчев изчаква футболистите на Вили Вуцов да се изнесат малко по-напред. След това силно в половината на Ботев изпраща топката. Хубаво подаване зад гърба на защитата. Дали няма да видим втори гол за Славия? Не, защото топката минава в страни от вратата. Петър Димитров претендира за ъглов удар. По реакцията на Ахмет Ахмет разбираме, че е отсъден аут. Вижте колко добре овладя топката Петър Димитров. С самото поемане си я нагласи така, че да стреля. А какво да кажем за подаването на Радослав? С вътрешен удар Петър Димитров потърси левия долен ъгъл на вратата. Струва мисля, че Адам Стаховяк докосна топка. Абсолютно. Останах и аз с впечатлението, че Стаховяк, макар и малко, не успя да стигне до топката. На Петър Димитров. Нищо чудно и топката да влизаше във вратата на Ботев Пловдив. Ситуацията обаче вече е минало. Славия отново показа, че на контратака ще дебне своя съперник. Галин Иванов изключително активен. Вижте какъв поглед, само обърна надясно за Радослав Димитров. Там Борис Галчев ще трябва да го пресреща. Извърши нарушение Галчев. Без грам разузнаване, хвърлиха се в атаки и Славия и Ботев. До този момент 2 гола, няколко съмнителни положения за Дуспа, още няколко добри изстрела по посока на двамата вратари. А при тези статични положения Славия е опасен. Когато високите централни бранители на белите се включат в нападенията, става наистина много сложно. И Живко Желев, и Виктор Генев, и Даниел Златков играят брилянтно с глава. Така че концентрираме се към тази ситуация. Ливрамето центрира Стаховяк с предимството да играе с ръце, успява да избие. В опит за центриране в наказателното поле имаше 2-3 футболисти в бяло в положение на засада. Топката обаче стига до полския вратар Стаховяк, който със силен шут търси Тодор Неделев. Ето как изглежда и съотношението с притежанието на топката. Дълга топка за Иван Цветков. Стефано Кунчев излиза на границата на наказателното поле, за да улови Златков. Радослав Димитров съвсем свободен, иска топката в дясно. Тя стига до Живко Желев. Срещу него Иван Цветков. Желев връща към Стефано Кунчев. Златков.
Включил се в ляво на атаката Виктор Генев. Успя да отклони с глава. Двама футболисти на Ботев увиснаха и дават възможност на Петър Димитров да центрира в наказателното поле. Още веднъж рейда на Петър Димитров. Галин Иванов тръгна да атакува топката. Но високия Сивърт Спрокел успя да я избие. Малко повече за вратаря на Ботев Адам Стаховяк, който направи няколко хубави спасявания. Роден през 86-та година, поляк, играл за Нортозис, Одра, Гурник, Белхатов. Точно там беше привлечен в състава на Ботев. Играч в жълто-черно е на тревата. Това е причината играта да бъде прекъсната. Ще се наложи на медицинския щаб на пловдивчани да влиза на терена. Ахмед със сигурност ще даде известно продължение на полувремето, защото имаше някои прекъсвания. Виждаме, че Марлон Перейра изпитва някаква болка в кръка, след като левия краен бранител Веселин Минев напусна контузен още в началото на матча. Сега и десният краен защитник на Ботев Пловдив има някакви проблеми, но по всичко личи, че ще продължи играта. Марлон Перейра, удобен момент да видим изравнителното попадение на Ботев, хубавото подаване към Перейра от страна на Тодор Неделев, след което хладнокръвното завършване на атаката на Вандер Виера. Гол, който направи резултата 1-1 на стадион Славия, след като белите поведоха малко по-рано с гол на Галин Иванов. Подновена играта. Нарушение срещу Петър Димитров. Продължава надлъгването между Станимир Стоилов и Велислав Вуцов. След силните минути на Славия в началото, постепенно Ботев изглежда малко по-опасен гол. Наруши се ритъма в играта на Славия. В началото с подаване изнасяха топката домакините. След това Живко Желев и Даниел Златков започнаха с дълги топки да търсят Галин Иванов или Петър Димитров. Няма сигнал за нарушение. Включване на Виктор Генев. Здравия Виктор Генев трудно може да бъде преборен. Стигна почти до аутлинията и си спечели ъглов удар. Ето още веднъж положението. Неимоверни усилия положи там Христов. Йордан Христов, който играе с Борис Галчев в средата на терена. Иначе по принцип той е крайен защитник. Щатният изпълнител за отбора на Славия Антонио Ливраменто на такива положения центрира. И пак защитата на Ботев се справя. Лошо е върната тази топка. Предпоставки за контра. Всичко завършва с изчистена топка в тъч. Добра намеса на Филип Филипов, който се върна на време, за да спре Тодор Неделев. Губи се, струва ми се, Тодор Неделев от началото на матча. Определено не му е толкова удобно в дясната зона. Свикнал е с левия крак да прави марковите си центрирания в ляво. Виждаме колко често е принуден да влиза навътре към терена, за да наглася топката на левия си крак. Ето, че нова смяна ще бъде извършена най-вероятно в Ботев. Иршак е това. И отново принудително. С номер 15 Марлон Перейра, десният краен защитник на Ботев, също няма да може да продължи. Много лоша новина за Станимир Стоилов. Двамата му крайни бранители, важна част от състава. Томаш Иршак ще влезе на мястото на Перейра. Тук вече ще трябва да има преобразование в тактическата схема, тъй като Иршак е дефанзивен полузащитник. Йордан Христов ще застане на десният бек. Иршак ще вземе неговата позиция като дефанзивен полузащитник. Точно споменахме, че Йордан Христов може да играе добре като крайен бранител, защото това е обичайната му позиция. Сега ще трябва да бъде преместен точно там. Лошото за Станимир Стоилов е, че вече направи двете си смени. Остава един единствен кос за промяна, ако нещо не върви по план, и най-вероятно ще остави за последните минути тази смена. За всеки треньор е неприятно, когато е принуден да прави такива смени. А Ботев отново атакува. Вандер. Сега разбираме, че Веселин Минев е с разтежение в областта на аддукторите. Една от сериозните контузии в футбола. Ще му трябва време, за да се възстанови.
Не толкова сериозна, колкото изискваща време за възстановяване. А сега нарушение за състава на Ботев Пловдив. Или не, Ахмет показва, че фал няма. Бърка в джобчето си, за да покаже жълт картон и в същото време дава знак смяната да бъде извършена. Многофункционалният Ахмет ще покаже жълт картон за симулация на Вандер Виейра. Подканва го да се изправи на крака и вдига жълт картон. Много правилно решение на Ахмет. Бе изключително близо до ситуацията. Вижте още веднъж как се хвърли Вандер. Аплодисменти за главния съдия. Създаде се впечатление в първия момент, че има фал срещу Вандер. Повторенията обаче бяха красноречиви. Нищо подобно. Смяната Иршак взема мястото си в средата на терена. Дефанзивният полузащитник. И веднага спечели първата топка. Накъса се играта в последните минути. Нарушение след нарушение. Ахмет се справя с ръководенето на двубоя. Сивърт Спрокел беше фаулиран. Станимир Стоилов и Велислав Вуцов прави край тъчлинията, наблюдават внимателно срещата. Вили Вуцов доста по-емоционален от Станимир Стоилов, но със сигурност двама от изключително талантливите и добри треньори в Нюс 7 футболно първенство. Радослав Димитров безкомпромисен срещу Вандер. Тъче изпълнява Енрике. Иван Цветков се откри, за да получи, предложи се на своя съотборник. Сега обаче жълточерните загубиха топката и дават шанс на Славия да измисли нещо интересно в офанзивен план. На активния в редиците на белите Галин Иванов направи тази атака. Продължава нападението на белите. Това е Петър Димитров. Влиза на гласа си на десния крак, стреля право в ръцете на Стаховяк. Много добра оценка заслужават и Галин Иванов, и Петър Димитров. Създават изключително много проблеми на своите съперници. Вандер Виейра пък е най-добрият футболист за състава на Ботев. Мариан Огнянов има възможност да стреля, прави го изключително слабо и неточно. В крайна сметка обаче ъглов удар. Имало е рикошет в футболист на Славия. Даниел Златков беше играч, който застана на пътя на Мариан Огнянов и това е корнер в полза на гостите от Пловдив. Заключителни минути на първата част са часовника и Ахмет. Имаше няколко по-спорни ситуации, но хлади страстите главният трефер. Това е четвъртия удар в полза на гостите. Тодор Неделев центрира на главата на Иван Цветков, след което Живко Желев слага край на това нападение на Ботев. Изпраща напред към Петър Димитров. Борис Галчев. Поредица от неточни подавания, тичащите в полза на Ботев. Артур Енрике за Галчев. Все по-тежък започва да става и терена. Много е мек терена на стадион Славия. Така че това със сигурност ще създава допълнителни проблеми за футболистите. Ливерменто се пребори и дава на Радослав Димитров, който е блокиран от Тодор Неделев. Неделев премина в ляво, в дясно Вандер Виейра. Смениха си позициите. Определено не се чувстваше добре в дясната зона срещу Виктор Генев, младия национал в състава на Ботев Пловдив. В едно изказване преди началото на пролетния полусезон Станимир Стоилов заяви, че точно Тодор Неделев е единственият футболист с гарантирано титулярно място. Не случайно беше получил и капитанската лента в даден период от миналата година Неделев. Много се разчита на него. Обичан футболист в Пловдив. Сякаш обаче малко очакванията спрямо този играч идват в повечко към този момент. И има още време, за да се докаже. Доказването идва именно в такива двубои, като този срещу Славия. Филип Филипов търси Петър Димитров. Прекрасен кадър. Навлизаме в края на първото полувреме. Славия Ботев 1-1. Галин Иванов откри резултата в 9-та минута. Малко по-късно Вандер Виейра изравни.
Добра игра на Виктор Генев. Топката е върната в половината на Ботев. Тя излиза в аут. Без да бърза, Адам Стаховяк ще поднови играта. Равностойно по време можем да кажем. Славия започна по-добре, поведе логично в резултата. Ботев обаче бързо се съвзе и изравни. Стаховяк към Иван Цветков. Не е най-силното оръжие в арсенала на Иван Цветков играта с глава. Логично загуби битката за високата топка. Това, което прави впечатление през това първо полувреме, е, че много трудно топката се задържи в средата на терена с продължителни подавания. Бързат и едните и другите бранители да изпращат дълги подавания в предни позиции. Сега печели много бързо терен Тодор Неделев и е фаулиран и ще видим жълт картон за футболист на Славия. Виктор Генев признава си тактическо нарушение от страна на Генев и шанс за Ботев в самия край на първата част да стигне до пълен обрат. За футболиста силен десен крак. Виждам няколко кандидати за изпълнение на този фаул. С номер 71 Борис Галчев. Най-вероятният изпълнител. Взе си топката Галчев. Понатрупа самочувствие не само в ЦСКА, но и в периода си в Румъния. В състава на Динамо Букурещ. Много ценна покупка за Ботев Пловдив. Разстоянието обаче е близо 30 метра до вратата на Стефано Кунчев, който се отличи с едно виртуозно спасяване в средата на това първо полувреме. Единственият футболист на Ботев, който остана зад топката, е Борис Галчев. Ключов момент в края на първата част. Мариан Огнянов в близък план. До него Филип Филипов. А за топката застава Борис Галчев. Вече сме в добавеното време. Ахмет ще премери необходимото разстояние. 9 метра и 15 сантиметра. Вижте къде връща стената Ахмет. Опитват да хитруват четиримата футболисти на Славия, които разположи Стефано Кунчев на стената. Забави се изпълнението на този фаул. Прекия свободен удар ще изпълнява Борис Галчев. Доста голове отбеляза с екипа на ЦСКА по подобен начин Галчев. Да видим дали ще го направи сега. Засилва се Галчев. Изстрел над стената. Стефано Кунчев за пореден път демонстрира блестящата си класа. Направи няколко крачки и Стефано Кунчев след това плонжира, за да избие в ъглов удар. Иначе добре завъртя топката Борис Галчев. Може би тя щеше да се отбие в гредата, но Кунчев беше длъжен да избие. Какво богатство е само за Велислав Вусов да разполага с трима класни вратари. Липсва Георги Петков. Няма го Емил Петров. Ето, че третия вратар Стефано Кунчев се намесва изключително добре в положенията, които бяха създадени пред неговата врата. И на два пъти спокойно можем да кажем спаси своя отбор. Заключителни секунди на даденото от съдията продължение. Няма засада. Бобан Гранчаров, централният бранител, се е озовал на добра позиция. Чак сега беше вдигнат флага на страничния рефер. Получи сигнал Ахмет. Най-вероятно след изпълнението на този фаул ще чуем и последния съдийски сигнал за първото полувреме. Без да бърза, капитана Живко Желев подава към своя съотборник. Ето го последния съдийски сигнал на Ахмет. 1-1 между Славия и Ботев Пловдив. Първи мач от 16-я кръг на Нюс.